Само едно момче е с положителен тест за коронавирус след лагер в Приморско. Случаят е от преди десетина дни и детето вече не е под карантина. Нямаме данни за нови позитивни на COVID-19 ученици или педагози, които са летували на морето, заяви директорът на РЗИ в Монтана доктор Елена Борисова. През юли от училищата в областта на морски лагер са били общо 490 ученици с 50 ръководители. Тази седмица на лагер в Черноморец са 25 деца от Монтана. Област Монтана продължава да е с най-малко заразени с вируса в страната. През почивните дни в региона са установени 13 нови случая на COVID-19. Общо с коронавирус в областта са 57 души, 8 от тях са в болница. В 4 общини – Бойчиновци, Брусарци, Георги Дамяново и Чипровци – няма заразени, нито карантинирани.